справо описват Централната синагога в София като гордостта на цялото българско еврейство. Тя е символ на еврейската общност в България вече повече от век. Това е най-голямата сефарадска, испано-еврейска синагога в Европа и единственият еврейски молитвен дом в София, който привлича внимание още с откриването си през 1909 година. Най-известният архитект в България по това време, Фридрих Брюнангер, е избран да създаде проекта на синагогата. Полилеят с тегло над 2200 кг, големият многосвещник менора и други части от украсата са закупени от Виена. Олтарът Аарона Кодеш е на пиедестал от бял мрамор, заобиколен с изящни перила. Главното молитвено помещение има 1170 места. Интериорът е богато украсен с многоцветни венециански мозайки, мраморни колони от Карара и множество орнаментални дърворезби и елементи по стените. Авторът стриктно се е придържал към еврейския канон и към традицията, а таванът е изрисуван така, че да символизира небесата. Фасадата на синагогата е еклектична, комбинация от мавритански и венециански стил. Сградата е разположена върху 659 квадратни метра. Височината на купола отвътре е 23 метра, а диаметърът 19 метра. Синагогата е осветена тържествено на 9 септември 1909 г. в присъствието на цар Фердинанд и министър-председателя Александър Малинов, министри и висши свещеници на православната църква, които са посрещнати от главния равин доктор Еренпрайс.